Задачата е да се намери образа на дадената права при осева симетрия спрямо правата с уравнение Y равно на минус 4. Да начертаем първо самата права, която е осна симетрия. Правата с уравнение Y равно на минус 4. Тя ще минава през Y равно на минус 4 и ще бъде успоредна на абсцисната ос. Ето това е остана симетрия. Сега, спрямо тази права, трябва да намерим образа на дадената права AB. Знаеш, че трябва да намерим образа на две точки от нея. Една от точките, които са ни дадени върху правата, е точно върху остана симетрия. Нейният образ при тази осева симетрия ще си остане на същото място. Да намерим и симетричният образ на другата точка – B. Тази точка B е 3 единици под остана симетрия. Това означава, че нейният симетричен образ при тази осева симетрия ще бъде точка, която се намира 3 позиции над тази осна симетрия. Ето тук. Тогава симетричният образ на дадената права AB при осевата симетрия с осна симетрия правата Y равно на минус 4 е ето тук. В задачата са ни дадени и няколко въпроса. При осева симетрия образът на права е и трябва да попълним оставеното празно място, така че да се получи вярно твърдение. Симетричният образ на права е права. Първоначалният образ няма крайни точки. Двете точки, на които намерихме образите, не са крайни. Те не определят края на правата. Ти знаеш, че правата няма начало и край. Ако имахме начална и крайна точка, то щяхме да говорим за отсечка, а не за права. Така че образът на права е права. И това е вярно, защото симетричният образ има 0 крайни точки. Това сме готови. Начертахме образа на правата при осевата симетрия с ос правата с уравнение Y равно на минус 4 и отговорихме на двата въпроса.